Здравей, уважаеми академик Чернев. Много се радвам да те видя отново на нашите вече регулярни предавания, в които излъчваме народната мъдрост. И мисля, че днес е хубав ден, за да разкажем една история с добротата. Това не е притча този път, а една истинска история, която звучи почти като притча. Нека да я разкажа, аз я кръстих опашка за сандвичи. Един така доста богат бизнесмен останал по-докъсно в своя офис, тъй като имал да върши множество спешни дела. И в един момент погледнал часовника и видял, че е станало вече 10 часа през нощта, вечерта. Нямало какво да прави, обадил се в близкия ресторант на Макдоналдс, където има take-away, поръчал храна за вкъщи, продиктувал регистрационния номер на своя автомобил, направил поръчката и казал, че ще мине с колата след 20 минути, за да си я вземе така на път за дома. И точно така направил. 20 минути по-късно спрял с колата на гишето за получаване на готовите поръчки. Отвътре веднага издирили коя е неговата и му я подали през гишето. И бизнесменът отворил пакета и какво да види? Изненада, но неприятна, всичко било напълно объркано. Той сърдито казва на служителя от ресторанта: ама аз ви поръчах двоен хамбургер с сирене, голяма порция пържени картофи и двойна кока-кола. А вие какво ми давате тук? Някакъв малък сандвич с няколко картофени резенчета в него и за капак на всичкото отгоре колата е малка и е без лед. Какво става? Може ли да ми дадете някакво обяснение? Служителя съответно се притеснил и отговорил, че някой там от персонала е направил досадна грешка и му казал, че веднага ще приготвят всичко, което е поискал. Просто трябва да изчака само няколко минути. Само, че се получил един неочакван и неприятен проблем. Въпреки, че било доста късно вечерта, след колата на бизнесмена се образува една така голяма опашка от автомобили зад него. Всички много бързали. Особено от човека, който бил в колата непосредствено зад него. Той започнал да се гневи, да вика, да крещи, да свири с клаксона и останалите от опашката се заразили. Също поддали се на това нервно напрежение и те започнали да недоволстват, започнали да подсвиркват. Бизнесмена се почувствал много неудобно и с жестове се опитал да обясни на останалите участници там в опашката, че всъщност вината не е негова, а е на служителите от ресторанта. И въпреки това обаче хората продължавали да роптаят. И в крайна сметка, няколко минути, по-късно, поръчката била готова. За да се реваншира поне частично на колегата си зад него, бизнесмена накарал служителя от ресторанта да включи в неговата сметка и тази на следващата кола. Тогава служителят му казал: ама господине, човека зад вас има поръчка за цялото си семейство, неговата сметка е доста по-голяма от вашата. Ще трябва да платите още $80 допълнително. Човека обаче изобщо не се е замислил, а платил и двете сметки. Когато дошъл реда на следващата кола, на този гневния човек, и служителя казал, че сметката вече е платена от собственика на предния автомобил, водач е бил потресен от този жест. Та той викал, карал се, обиждал, а бизнесменът се оказал толкова добър и щедър човек. Размислил се късметлията и казал на служителя от ресторант, че той също ще плати сметката на следващата кола. И така, цяла вечер, докато ресторантът не затворил, всеки от опашката плащал сметката на следващия. Така завършва тази история, поуката от която е, че доброто е заразно. И ако сеем добрини, ще получаваме добрини. Не знам защо, но тази история ме подсеща и за нещо друго. Каква е, например, разликата между материалното и духовното по принцип? Да вземем, да речем, една ябълка. Ако я разрежем на две, двете половини стават два пъти по-малки от цялата ябълка. Можем да я нарежем на 4 части. Ябълката се смалява все повече и повече и повече и повече. Колкото повече режем, толкова по-малки стават парчетата. Тоест материалното намалява. Докато при духовното е малко по-различно. И можем да дадем пример с една свещ. Когато една свещ гори, ние можем да запалим от нея 1000, 2000, 3000 свещи. Колкото искаме можем да запазим, но от това пламъка на свеща не намалява. Тоест,
Духовното, колкото повече взимаме от него, толкова повече се разраства. С това мисля, че е хубав начин да приключим нашия ден. При това при един хубав повод, защото днес е и наш ден. Нека на всички зрители, на гости да дойдат много добри, богати хора и да изпълнат деня им с щастие и удоволствие. Благодаря.